Аз съм от хората, които обожаваха да планират просто всяка секунда от своето ежедневие. Всеки ден, всяка седмица, всеки месец, по секунда. И аз мисля, че точно така се постига успех. И точно така се постигат истински резултати, истински прогрес. Но с времето разбрах, че това е наложен стандарт, който е абсолютно нереалистичен. И днес ще ви разкажа защо. За тези, които не я познават, казвам се Ксения Христова, създател съм на синергичните системи, които, внедрявайки в живота ви, ще се възвърнете до 12 часа енергия, мотивация, щастие, спокойствие, без да жертвате вашата работа и движение към целите. И точно планирането е една от причините, защо губим огромно количество на енергия. Изграждаме огромен стрес и в същото време не постигаме мечти и цели. Звучи странно, звучи нелогично, но сега ще ви обясня какво се случва с нашия мозък. Ние си имаме, поставяме си някаква огромна цел. Да, манифестираме си я, така както съветват всички, представяме най-голямата, най-мечтаната реалност, в която искаме да се намираме. И следователно си казваме, окей, как мога да създам тази реалност в моят живот? Да, какво трябва да направя? И започваме да изграждаме стъпки. И трябва да направя първо това, после това, после това, после това. Да? И това е абсолютно нормално. Не ме разбирайте погрешно. Без такъв малко суров план, вие няма да се движите активно към целта, вие няма да разбирате какво следва от тук нататък. И следователно вашето движение няма да бъде толкова продуктивно. Но в същото време, грешката, която допускат най-много хора, се опитва да държат всичко под контрол. А контрола отнема огромно количество на енергия и ни вкарва в по-голям стрес. Разбирате на къде отивам? Така тогава, в такъв случай, ако да изградим мечтаната реалност и да постигаме нашите мечти и цели, изисква планирането. Но прекалено голямо планиране отнема нашата енергия и вкарва в стрес. Което следователно, когато постигаме целта, ние сме супер изморени, ние сме супер изтощени, супер стресирани и вече изобщо не ни показа нищо, даже за тази цел, за която мечтахме. Как, въпреки целият този механизъм, който не работи, да вървим продуктивно към целта, която сме си поставили? И отговорът е много лесен и може би за някой ще прозвучи елементарен, може би за някой ще прозвучи като пълен инсайт, но е да премахнем контрола от нещата, над които нямаме контрол. Кои от нас имат контрол върху целият живот, върху бъдещето? Откъде ние да знаем как ще се развият нещата, след като направим първата стъпка към целта? Да, ето сме изградили плана, поставили сме 1, 2, 3, 4, 5. Но поради някаква причина ние все се опитваме да избързаме и да докато правим първата стъпка, първата крачка, да мислим веднага и как ще се развият нещата спрямо втората крачка, как ще се случват нещата по третата крачка, как ще реагира някой човек или къде ще го намерим на четвъртата крачка. И следователно постоянно в мислите се намираме в бъдещето и решаваме проблеми, които още даже не са се случили. А може би изобщо пътя към тази цел след първата крачка ще се промени. И втората крачка, която сме си измислили в главата, изобщо няма да е такава. И ще е някаква съвсем друга. И следователно по този начин ние ще създадем огромно количество изразходване на енергия, огромно количество на натрупал стрес заради нещо, което изобщо не е съществувало. Така как да го направим по друг начин, за да работи и в същото време, за да не се претоварваме? Системата е много лесна. Това е малка част от системата, разбира се, на синергичните системи, но това мисля, че вече ще ви помогне да възстановите малка част от вашата енергия и да си възвърнете фокуса върху наистина важните задачи, които имате. И всичко е много лесно. След като сте си определили голямата цел, към която вървите, и сте начертали такъв малко неточен план, горе-долу, какви стъпки предстоят, какво предстои да се случи, без да знаете точно какво ще се случи, без да знаете конкретно как ще се случи. Просто малки някакви стъпки, да? Съсредоточете се върху първата.
и мислете само за нея. Внедрявайте вашата енергия само там. Изобщо не мислете какво ще следва след това, каква е втората стъпка, каква е третата стъпка и така нататък. Изобщо не ви интересува в този момент. На вас ви трябва цялата ви концентрация да отива върху първата стъпка. Защото представете си го по начина, все едно искате да се окажете на море в Испания. И има различни стъпки в този процес. Да си купите билети или, например, да спестите пари преди това, да купите билети, да отидете на летището, да седнете в самолета, да стигнете до хотела и след това да отидете на морето. А вие просто ще отидете на летището, без да направите всички останали стъпки, които преди това трябваше да бъдат направени. Какво ще се случи? Ще заминете ли за тази Испания на моренце? Не. Ще се стресирате ли повече? Да, защото защо всички отиват, а аз не? Защо другите заминават, а аз не мога да намеря моят полет? Защо не ме пускат на полета, на който искам да отида? А вие билет нямате. Така че това е много лесна практика. И знам, че звучи лесно. Да, направи това, не мисли за бъдещето, не мисли за предстоящите проблеми, предстоящите решения, които трябва да намериш. Но как да го направим? Там вече идва тегавата материя. И с това работим в клуба на женската синергия. Както казах, тази част е просто малка част от енергичните системи, но даже ако успеете да разберете, че вашата енергия заминава и се разпилява на супер много задачи и проблеми, които даже не са реалност, и трябва да се съсредоточите само върху първата крачка, която трябва да направите, всичко останало ще последва след това. Това е проблема или въпроса на вашата бъдеща версия, която изобщо не съществува в момента. Няма как да знаете какво е следващото нещо, няма как да знаете каква ще е следващата стъпка и как ще се развият нещата, няма как да предвидите как ще се развият събитията. Всичко се случва много по-лесно. Ще изразходите много по-малко енергия и ще живеете с по-малък стрес. И ще намалите нивото на вашия контрол. А контрола също отнема много енергия. Надявам се това видео да ви е било полезно, да ви е вкарало малко мисли в главата по този въпрос. И на 27 август в 20:00 аз ще провеждам вебинар на тема синергични системи и конкретно ще изградим ваша маршрутна карта, как да възстановите до 12 часа енергия, с които най-накрая да започнете да живеете живот ярък, интересен, с любов, с наслада, всеки ден като празник и в същото време да се движите към вашите мечти и цели. Пишете ми в Instagram дума вебинар, защото местата са ограничени и има огромен ажиотаж. Хората ми пишат просто всяка секунда, за да вземете своето място, да не изпуснете тази възможност. Обичам ви много, обичайте се и вие. Пожелавам ви прекрасен ден!